конгрес, защото това налага устава. Заповядайте, господин Попов. Или... изложение или въпроси? Направо към въпросите, може би. Заповядай, Радо. Господин Попов, насрочена ли е дата за следващия конгрес? На заседанието се реши, поради оставката на подарената оставка от господин Михайлов пред Общото събрание, която е основание за свикване на предсрочен изборен конгрес, тъй като съгласно устава изборен конгрес се провежда веднъж на 4 години, да се свика ново заседание на изпълнителния комитет на 6 декември, на която да бъдат приети покана за конгреса, дневен ред, място, дата и да се стартира подготовката за вече предстоящия конгрес, който очевидно ще бъде през следващата година. Технологичното време е минимум 2 месеца. Предвид след изготвянето на поканата и приемане решението на изпълнителния комитет, подаване на уведомление в търговския регистър, вписване, трябва да се остави евентуално някакво време, ако има отказ от вписване. А самия конгрес вече е един месец, най-малко един месец след датата на обнародване на поканата в търговския регистър. Това е процедурата. Господин Банов, процедурата е ясна. Оставката приета ли не е? Оставката е подадена чрез изпълнителния комитет до Общото събрание и които сте били, знаете, че тя се гласува на Общото събрание, когато бъде насрочено. Изпълнителният комитет не може да приеме оставка. Той само констатира факта и ще я насочи към общото събрание. Временно управляващо. Временно управляващо, поради съгласно устава е, трябва да бъде първия вице-президент. Господин Костадинов обаче се отказа, поради което изпълнителният комитет натовари с тези функции господин Михаил Касабов. Следващия изпълком, който ще е на 6 декември. Той ще я насрочи. В какъв състав ще бъде той сегашния, който ще бъде? Надявам се да бъде в състав повече от половината, за да може да взима решение. Има предвид този, който днес е... Има изпълком, който е вписан, естествено, че той ще бъде поканен. Борислав Михайлов ще се кандидатира ли отново? Интересен въпрос, но не е за мен. Благодаря. Ако ще бъде кандидат на Борислав Михайлов каза, че готви негови заместници. Кои ще бъдат те? Нямам представа. А поканите ли? Казах ви, че изпълкома, който ще приеме валидна покана, дневен ред, дата и място ще бъде свикан на 6 декември. В търговския регистър са посочени лицата, които ще бъдат поканени, с изключение за господин Камен Костадинов, който е леко си отиде преждевременно. А някой друг от сегашния изпълком е подаден, който ще подаде оставка само на Сапопел? Моля? Някой друг от сегашното управление на Българската публична сигурност намерява ли да подава оставка само на Борислав Михайлов, който направи това? Вижте, за намерение не мога да кажа. Аз казах, че съм назначен. Аз съм работил до сега за сведения на 7 места. Не съм мислил, че нито съм роден в футболния съюз, нито тук ще ми свърши живот. От кого съм назначен сега? Назначен съм от президента. За съгласието на изпълкома. Когато я приеме общото събрание, ще си подам. Аз не се притеснявайте. Имам достатъчно опит и бекграунд в биографията, за да се притеснявам от това. Може ли да разтълкувате, понеже говорите за процедура доста кое ще бъде първото на конгреса да гласува оставката на президента? Дневният ред на конгреса ще бъде уточнен в поканата, която ще гласува изпълнителния комитет на 6. Как ще ги подреди изпълнителния комитет, не мога да кажа. Коя ще бъде първа точка, коя ще бъде последна, коя ще бъде междинна. Окей, ако изборите
комитет не приеме оставката на президента Михайлов, как ще се избере нов президент? Изпълнителният комитет, както има възможността да обясня, не приема оставка. Той констатира само факта и насочва оставката към Общото събрание. Чудесно. То вече се произнася. Общото събрание ще се произнесе. Последния път, ако си спомняте, господин Михайлов помоли да бъде гласувана, така че въпросът си влезе в обичайното русло. Процедурата. Да, господин Плов, на база вашия богат опит и тук и въобще позиция, която имате, кога реално може да има такъв конгрес изборен като месец? Значи той когато го реши изпълкома, но ориентировъчно около 2 месеца ще ни трябва. Тъй като има процедури, които трябва да се спазят, за да няма проблеми при евентуално обжалване, ако някой реши да обжалва. Тоест, ние ще си свършим работа от гледна точка на закона и устава, за да бъде по-спокоен следващия изпълком при защита, евентуално обжалване на решенията на Конгреса. Извинявайте се пак. Тая света съм е надраснал, моля. БНТ. Към днешна дата, колко са клубовете, които ще... 540. Да, кажете сега вашия въпрос. Началото на декември е следващото събрание на управителността. То ще назначи общо събрание най-малкото 2 месеца през февруари. През февруари ще бъде ясно дали Борислав Михайлов ще остане на поста президент на футболния съюз, защото трябва общо събрание да му гласува оставка. Тогава ще могат да се приемат нови кандидатури, защото реално... След като бъде... Пак ще се върна към изявлението, с което започна. Подадена оставка основание за провеждане на извънреден изборен конгрес. След като е извънреден изборен конгрес, ще се приемат всякакви кандидатури. Както си е по устава, има си срокове, те ще бъдат обявени, заявяват се документи и така нататък. Така че в момента, в който бъде обявен следващият конгрес, датата, вече съобразно сроковете в устава, ще бъдат подавани кандидатури, каквито решат да издигнат футболните клубове. Хипотетично може да се получи, че в тези срокове трима кандидати им се подават кандидатурите, обаче първа точка на конгреса е гласуване на оставката, тя не се приема да се продължава. Пак ви обясних, че изпълнителният комитет ще нареди точките на конгреса. Коя ще бъде първа, коя втора, коя трета? Не мога да взема отношение по този въпрос. Само да допълня, че аз точно това не изяснихме от неговия въпрос. Ако първа точка е оставката на Боби Михайлов на конгреса и тя не бъде приета, какво става нататък? Не мога да я коментирам, нали, предположение. Само да допълня... Той продължава, Боби Михайлов, въпросът е какво става с кандидатурите, с всичко... Пак обясних, че миналия път, които от вас са присъствали, и той се излъчваше по вътрешна телевизионна мрежа, господин Михайлов призова делегатите да приемат неговата оставка. Понеже имаме за втори път оставка на господин Михайлов, допълвам въпроса, миналия път заедно с неговата оставка или няколко членове на изпълнителния комитет, които си подаваха оставката. Сега имаш ли подобни... Не. Благодаря ви, колеги. Благодаря и аз. Хубав ден.